Cloud Code буквално би дизайнерите на вебсайтове. Сега може да се създадеш цял вебсайт с помощта на Cloud Code и в това видео ще покажа как да го направиш. Първото нещо, което трябва да направиш е да вече си инсталирал Cloud Code. Ако не, отиваш в Cloud Code Docs, документацията, търсиш, зависи от операционната система, търсиш къде е за Cloud Code Install. То е буквално една команда. Отиваш в терминала, поставяш я, след това се логваш в своя профил в Cloud и всичко е точно. Аз вече съм стартирал Cloud Code, ето това ми е папката и започваме с този първи промпт. Така, аз ще направя лендинг пейдж за сайт за водопроводчик, който ще представя услугата си. Тук е много важно, че ще използвам Frontend Design скила. Този скил прави така, че вашата лендинг пейдж и вашия сайт съответно да не прилича на AI изработени. Cloud Code ще направи хубаво, но повечето пъти те изглеждат хем идентично и хем, че AI ги е правил, т.е. скил елиминира това представяне на AI. И за текст так използвам HTML, CSS и JavaScript. И ще пусна командата. И Cloud Code започва да работи по лендинг пейджа. Ето тук веднага скила е извикан и започва да действа. Обикновено това става много бързо. На мен ми отнема от 10 до 15 минути, за да се направи цялата лендинг пейдж. И след като ни ще видим после резултата от цялата работа на Cloud Code заедно с Frontend Design скила, можеш да добавиш собствени неща, което е съвсем нормално и нужно, малко да е по-личен за аз, за хора, които правят някаква услуга и ето в момента не ти е нужен някой програмист или това, или пък дни наред работа, за да създадеш твоят перфектен сайт. Така, ето казваме, че директорията е празна и започва да действа. Също така с Cloud Code може да направи с автоматизацията, която за намиране на клиенти от Google Maps се претърсва реални условия по дефида и да намери хора, които предлагат такава услуга, но нямат уебсайт. И също така може да предложите такава услуга, да направите за някой, който е твърде заед с работата с предлагането на услугата си сайт. Ето тук вече Cloud Code започва да пише кода за нашата лендинг пейдж относно услугите за водопроводчика. Бавно кода се пише. Ето вече 402 реда код. И в рамките на, както казах, 10 до 15 минути Cloud Code ще ви направи лендинг страницата. Това е вариант, който да тествате много примери за лендинг пейдж и много по-бързо, което ще ви допадне. Също така после може да използвате за компонентите на вашия сайт приложение като 21st.dev, Framer за отделните компоненти, да си подобрявате. Тази задача е просто да покажем за действието на Cloud Code, как може да, дори бих казал и да автоматизираш тази задача, защото направят на сайт става много по-бързо на лендинг пейдж. Буквално ти спестява супер много време. И ето вече лендинг страницата ни е готова. Имаме наименование на фирмата, заедно с услуги, процес, за нас и цени. Също така горе вдясно може да се обади спешно. И нека да разгледаме какво се е получило. Има едно послание в началото, така таблетико ги връщаме. Тук може да се прави естествено. Дизайн е приветлив, добър за окото. В началото не сме задали някакъв цвят да бъде страницата, ви може да се зададете какъвто искате цвят. Аз нямаше да се слагам, просто исках да покажа как се работи с Cloud Code и как можеш да създадеш лендинг страница. Тук имаме бутон за преглед на услугите и отиваме в секцията услуги. Това е допълни ремонт, всичко си един майстор. Представя се услугите тук, монтаж на санитария, бойлери, водомери. Много неща можеш. Тук може и снимки, примерно преди след, може анимация да си направите заедно с приложение като Key AI, където може да използвате за много по-ефтино Click 3.0 и Sindens 2.0. Това са много добри AI модели, в момента едни от най-добрите на света за създаване на AI видеа. Тук също имаме и за нас, за нещата, който се научава бавно. Тук също Cloud Code ни е направил едно послание, едно е да правиш теча, друго е да оставиш дома такъв
че не разбереш, че сме идвали. Майстор Иванов. Доста добра импровизация на Cloud Code. Тук също може да има свържете с нас. Това са препоръките, които може да сложите от доволни ваши клиенти. Цени. Ето без ще ви има място. Това са нашите тарифи. Тук може клиента да попълни формуляр, телефон и какво случва. И това изпратят автоматично да ви дойде този формуляр попълнен към вашия имейл, за да може да си направите или пък да има вашия календар. Може да вържете call.com и оттам да хората, когато вие сте свободни, да си се пазят час кога вие да дойдете в вашия дом. Ето работно време, слагате имейла си, попълвате работни в това спрямо в кой град сте, услуги, контакт, часове, всичко за една лендинг страница. Тук го има. Както казах, с дизайна на мен лично много ми допада. Ви ще кажа долу в коментарите как се е получило. И така, нека сега да отидем да добавим нещо, за да покажа как, ако искате нещо да поправите и да добавите към този лендинг пейдж, как се случва. Така, и нека да добавим. Аз съм написал един прост промпт. Добри секция успешни проекти и там да се представят и те най-значими успешни твои работи за случая на водопроводчика. И в момента вече Cloud Code започва да действа сам. Нали? Не е нужен код, както споменах по-рано. Ето, той си пише, той изправя сам кода и стигаме до това, че вече промени са успешно направени, добавена секция успешни проекти, какво включва и оформя като редакционна страница, ето как е направен, с какво е направен, всичко което ти извежда. Много удобно. Един път, като си научите да използвате Cloud Code за направяне на лендинг страни сайтове, ще е много лесно. Страшно лесно. И нека да видим тази нова секция, проекти. Ето, 3 случая, които сме особено горди. И тук са описани самите случаи. Така че вие може да също така да оставите тук някоя снимка на преди и след. Всичко е възможно. Всичко е, както казах, може да направите анимация. Много неща с Cloud Code. И ако искате още такива видеа, абонирайте за канала, оставете коментар с мнение за тази лендинг страница, дали Cloud Code се е справил с тази задача. Лично за мен се е справил. Следете канала, защото ще качвам още и още полезни автоматизации и работа с Cloud Code, която ще ви спести много време. Супер много време. Ще оставя описанието на видеото Instagram, TikTok, Facebook. Там качвам редовно съдържание за новости около AI и също така пикчета около използването на Cloud и другите AI модели. Така че не изпускайте, се абонирайте и ме последвайте в социалните мрежи и ще се видим скоро.